Госпожо Димова, поздравления за една вече приключила сделка, за един терен, който от години отстоява. Различни планове имаше за него. Как го продадохте? А за този терен беше проявен инвеститорски интерес. Това се случи първо през миналата година. Имаше интерес за отстъпено право на строеж, също обезщетение за общината, след което се появи инвеститорските интерес за покупка на терена. Разсъждавахме кой е най-добрият начин, по който трябва да се разпоредим с този имот. В крайна сметка решихме да предложим на Общинския съвет да бъде извършена продажба на потенциалния инвеститор. 13 декара? 13 341 квадратни метра е терена. Какво ще се случи върху този терен? За момента не са заявени точно намеренията на инвеститора. В момента единствено е извършена сделката за продажбата. Направена е оценка от независим експерт оценител. Общинския съвет взе решение и даде своето съгласие да бъде включен в търг за продажба с начална тръжна цена, именно тази оценка, след което търгът беше обявен, беше проведен и беше в момента издадена заповед на кмета за спечелил търга участник, предложил най-висока цена, но все още не е реализирана сделката, в смисъл, че няма договор за покупко-продажба и в крайна сметка средствата все още не са постъпили по нашия бюджет, т.е. ние може би малко предварително се радваме в момента. Да, а от каква стъпка тръгнахте и до къде стигнахте? Пазарната оценка на този имот, изготвена от лицензиран оценител, беше 532 100 лева. Офертите, които получихме в самия търг, те са записани в протокола на комисията. Имаше оферта от 801 000, оферта 851 000 и печелившата оферта от 1 033 000 лева. След сключване на договора, теренът става частна собственост на спечелилият търга участник, след което вече контрол е по спазване на градоустройствените параметри за застрояване на въпросния терен. Така че контрол от тук нататък преминава в друга посока, доколко са спазени общоустройствен план, план за застрояване и така нататък. Този приход е предвиден в бюджета на общината? В бюджета на общината за 2018 година ние предвидихме от разпоредителни сделки общо 2 620 000 лева. Към 9 месечето ние сме отчели 1 600 000 лева, така че реално погледнато с тази сделка ние всъщност ще изпълним предвижданията по бюджет 2018. А имате ли други такива примамливи обекти, които да продавате до края на годината? Нашата програма годишна за управление и разпореждане е публична, така че всички могат да видят с какви терени разполагаме. Това какво включваме във всеки един търг всъщност зависи от конкретните заявления от инвеститори. Стремим се по принцип да имаме всеки месец търг, в който включваме имоти, но никога няма гаранция доколко заявения писмен интерес се реализира на конкретния търг. Понякога инвеститорите просто изчакват по-удобен момент или отлагат инвестицията си. Така че да, ние разполагаме и с други имоти, да, отново ще подготвиме търг следващия месец за продажба, всички желаещи могат да се запознават на сайта на общината, винаги се публикуват обявленията.